Хората поставили основата на една история, която продължава да се пише и до ден днешен. Нека отново да ги аплодираме. А сега на сцената ще поканим всички гости-изпълнители и техните ръководители. Квартет Елика и Ивана Тодорова с преподавател Елка Недялкова. Раница Фейдънска и Мария Копова с преподавател Силвия Фейдънска и Таня Цветанова. Формация Струни ансамбъл Тамбури с ръководител Христинка Василева. Мартин Монков с провод на тъпън. Камерна формация при ансамбъл Шопско настроение с ръководител Пламен Иванов. Прекрасната Ханна Копчева, възпитаник на детска театрална студия при драматичния куклен театър Иван Радоев с ръководител Адриан Филипов. Изработка на видеоклип Мария Тоджаров. Изработка на слайдшоу Светелина Стойчева. Звук, видео и фото за снимане фирма Рули ООД. Сценичната визия, осветление и мултимедия, технически екип на драматично куклен театър Иван Радоев Плевен. И не на последно място, искаме да благодарим на хората, които се включиха в подготовката на концерта и безвъзмездно подпомогнаха неговата реализация. Госпожа Жанета Иванова, ръководител на представителен танцов състав Траке, град Стамбулийски. Госпожа Людмила Александрова, ръководител на танцова група Неда, град София. Господин Илиан Илиев, преподавател български народни танци в Национално училище за танцова Панайотки в Плевен. Госпожица Цветелина Стойчева, настоящ изпълнител в ансамбъл Дага. Госпожа Десислава Каленска. Господин Петър Цвятков. И аз, Елица Славова, за мен беше чест да водя този прекрасен концерт. Благодаря ви. И сега дойде ред да поканим на сцената и човека, по чийто сценарий и режисура се реализира този спектакъл. Основателят и досегашен ръководител на ансамбъл Дага, госпожа Албена Кръстева. Деца и техните ръководители. Благодаря непосредствено след това и на основателите на този ансамбъл. Преди 20 години